Здравейте и добре дошли! Днес се захващаме с един, доста голям въпрос в земеделието. Въпросът е: един микроорганизъм или комбинация? По-добре ли е да заложим на един единствен силен играч или да съберем цял отбор? Ще видим, че около тази тема витае една много популярна и, за съжаление, доста грешна представа. А всичко започва от ето тази идея, която сигурно всеки е чувал. Колкото повече, толкова повече. Или, иначе казано, повече микроорганизми означават по-добър ефект. Нали? Звучи съвсем логично. Сякаш събираме един Dream Team от полезни микроби и очакваме, супер резултати. Колкото повече са, толкова по-добре ще свършат работата. Или пък не? Да, ама не. Оказва се, че в реалния свят, на полето, нещата стоят по съвсем различен начин. Всъщност, много често се случва точно обратното. Когато просто смесим различни микроорганизми на куп, без ясна логика, ефектът може да е, по-слаб. Дори по-слаб, отколкото ако бяхме използвали само един от тях. Хайде да видим защо е така. И така, стигаме до корена на проблема, а той се събира в една единствена дума – конкуренция. Когато съберем няколко различни микроорганизма на едно място, без да сме го обмислили, те не си казват: „Здравейте, колеги, хайде да работим заедно“. Не, вместо това те започват една ожесточена битка. Битка за храна, за място, за ресурси. И в крайна сметка, вместо да си помагат, те започват да си пречат. За да стане още по-ясно, нека въведем едно много важно понятие. Това е понятието ниша. Какво е това? Най-просто казано, това е работното място на микроорганизма. Неговият дом и неговата служба. Всичко в едно. Това е специфичното място, където той живее, храни се и, най-важното, върши своята полезна работа. И тези ниши, тези работни места, могат да бъдат много различни. Например, някои микроби са специалисти по ризосферата, т.е. зоната непосредствено около корените. Други пък предпочитат да са още по-близо. Те се заселват директно на повърхността на самия корен. А има и такива, чиято ниша е на съвсем друго място, да речем по листата. Всеки си има своя територия. Добре, и тук идва въпросът за $1 милион. Какво се случва, когато вземем два различни микроорганизма, които обаче искат да работят на едно и също място? Когато и двамата се борят за една и съща ниша, например, повърхността на корена. Какво става, когато ги сложим там едновременно? Отговорът е доста предвидим. Настава истинска битка. Започва безмилостна конкуренция. И в тази борба за надмощие реално никой не печели. Нито единият, нито другият микроорганизъм успява да достигне пълния си потенциал. Не може да се развие, не може да си свърши работата както трябва. Резултатът е, че ползата е много по-малка, отколкото сме очаквали. Добре де, след като очертахме проблема толкова ясно, време е да поговорим и за решението. А то, разбира се, съществува. И се нарича допълване. Идеята е, че успешните комбинации не са тези, в които микроорганизмите се борят, а тези, в които те работят в екип, когато взаимно се допълват, вместо да се конкурират. И как да постигнем това допълване? Има два основни златни принципа. Първият е да изберем микроби, които имат различна ниша, да не им се засичат работните места. Вторият начин е да ги разделим във времето. Тоест, да ги приложим по-различно време, така че да не се сблъскат челно. Нека го видим с един прост пример. Стратегия номер 1 – различна ниша. Представете си, че използваме един микроорганизъм, който работи в почвата, около корените, и друг, който работи по листата. Те просто физически няма как да се срещнат и да си пречат, нали? Стратегия номер 2 – разделяне във времето. Може да приложим един почвен микроб в началото, при засаждането, и чак след седмици, когато той вече се установил, да приложим друг. И в двата случая целта е една и съща – избягваме пряката конкуренция. Сега, нека си поговорим за една от най-често срещаните грешки в практиката, а именно смесването на трикодерма и бацилус в един и същи разтвор. Идеята изглежда добра на хартия. Имаме силна гъба и силна бактерия, които ще се борят с почвените патогени. Какво може да се обърка? Оказва се, че може.
Проблемът е, че и триходерма, и бацилус са изключително агресивни. И двата вида искат една и съща ниша – ризосферата. И когато ги сложим заедно, те започват война. Крайният резултат? Много често няма никаква допълнителна полза от комбинацията. Понякога дори ефектът е по-слаб. Далеч по-разумно е да се използват последователно, а не едновременно. Добре, достатъчно говорихме за грешките. Време е да видим как изглеждат нещата, когато са направени правилно. Нека разгледаме няколко примера за наистина разумни комбинации. Ето тук виждаме няколко комбинации, зад които стои логика. В първия пример имаме точно това, за което говорихме – разделяне по място и време. Тричодерма харзианум в почвата, а бацилус субтилис по-късно по листата. Никакъв конфликт. Във втория пример имаме два микроба, които се борят с почвени проблеми, но го правят по различен начин, с различни механизми. Те се допълват, а не се бият. И третия пример, пейцеломицес, който е специалист по нематодите, се комбинира с тричодерма, която е специалист по гъбните патогени. Всеки си знае работата и не пречи на другия. Това е смисълът. И тук искам да подчертая нещо изключително важно. Това, което виждаме, не са универсални рецепти. Не трябва просто да се копират. Ключовото е да се разбере принципа, логиката за тези комбинации. Защото всяко поле, всяка култура е различна и изисква индивидуален подход. Така, ако трябва да извлечем една единствена, най-важна дума от целия ни днешен разговор, коя ще е тя? Ами според мен е тази – планиране. Точно планирането е това, което разделя хаоса от синергията. То превръща една рискована смес в наистина мощно оръжие. Запомнете, комбинациите могат да бъдат невероятен инструмент. Наистина. Но те задължително, ама абсолютно задължително, изискват планиране. Импровизациите тук не само, че не помагат, ами често дори вредят. И ето това изречение, мисля, обобщава всичко перфектно. Без да имаме кристално ясна представа за ролята на всеки един участник в комбинацията, ние не създаваме синергия, създаваме хаос. Затова, преди да смесим каквото и да било, трябва да си зададем въпроса: знам ли какво точно прави всеки един от тези микроби и знам ли как те ще се взаимодействат? Ако отговорът не е твърдо да, може би е по-добре да не го правим, защото това, което търсим, е синергия, не хаос.